Здравейте и хубав ден и от мен, честита баба Марта. В дните наситени с вътрешна политика, уверявам ви, не липсват и международните теми и някои от тях ще видите дори звучат доста близко. Например, ситуацията в Италия, страна, където честите политически кризи и предсрочните избори и коалиционните правителства не са новина. Това ще е нашият коментар. Ще разберете и как във всички сфери и нива на обществения живот в Германия все по-често навлизат професионалисти с чужд происход. Ще видите и какво вълнува хората в далечна Гренландия, но преди това един друг акцент. Новият, но добре познат по света, държавен съкратая на Съединените щати избра да посети Европа и Близки изток в първата си задгранична обиколка 9 спирки за 11 дни. След многото обсъждани темни от двустранното сътрудничество и световния ред се открои една конфликтът в Сирия. Подробности от Светелина Йорданова. Преди да прекуси Атлантика за първи път като държавен секретар, Джон Кери обяви, че предприема пътуване по време на което ще се вслушва. Основната цел на Кери изглежда е да чуе целия хор от гласове по темата Сирия. Конфликтът, по който международната общност не успява да постигне напредък докато броят на жертвите вече надхвърли 70 хиляди. В Лондон, Париж и Берлин Керичо позициите на американските съмишленици, но и на основния опонент на Вашингтон Москва, изказана от руския външен министр Сергей Лавров на разговорите им в германската столица. По време на срещите основното послание на държавния секретар беше, че Вашингтон иска да намери начини за ускоряване на политическия преход в Сирия. Отмина времето, когато президентът Асад трябваше да се вслуша в гласа на своя народ и на хората по света, които искат мирен преход и нова възможност за Сирия. За това ние разглеждаме и разработваме начини за ускоряване на политическия преход, към който сирийският народ се стреми и който заслужава. Подкрепата за бунтовниците придоби по-конкретни измерения на срещата на групата приятели на Сирия в Рим. На форума Кери заяви, че Съединените щати ще отпуснат 60 милиона долара допълнителна помощ за сирийската опозиция и ще започнат да изпращат на бунтовниците храни и медицински доставки. Така за първи път Вашингтон обяви, че ще оказва директна помощ на бунтовниците, макар че за сега остава твърдо против снабдяването им с оръжия. Ключови ще бъдат разговорите на Джон Кери днес в Турция. В понеделник премиерът Ердоган обвини Вашингтон, че от началото на конфликта в Сирия преди две години Съединените щати не са заели ясна позиция по него, а цялата тежест лежи върху Турция и Катар. Срещите на Кери с турските лидери са ден преди срещата на сирийската опозиция в Истанбул. На нея се очаква да бъде избрано правителство, което да управлява териториите извън контрола на Дамаск в северната и източната част на страната. Фактът, че темата за Сирия доминира по време на първата обиколка на новия държавен секретар, със сигурност означава активизиране на ролята на Вашингтон в международните усилия за решаване на конфликта. Усилия, въпреки които за сега световната общност остава безпомощна в опитите да спре проливането на кръв в страната. Има ли политическа безисходица в Италия, след като през тази седмица политически субекти, от които се очаква да сформират коалиционно правителство, по-скоро разменяха нападки един срещу друг? Разбира се, ситуацията там е много динамична и ще най-добре да разъснат с нашите гости Таня Колевска, преводач и литератор, който добре познава Италия, и италианския журналист а, Франческо Мартини. Добър ден! Добър ден! Нека с, с господин Мартини да започнем... Малко ни дайте, вие следите на прекъснато най-актуалната информация. До къде се стигна в момента? Ситуацията наистина е динамична. В момента нещата продължават да бъдат доста неясни. Единствено, което е ясно, че съществува реален риск за политическа парализа в политически живот в Италия. Преди изборите повечето анализатори предвиждаха, лесно мнозинство и правителство между лявоцентристската демократическа партия и партията на бивша премиер Марио Монти. Но това не стана възможно поради две големи изненади. Едната е завръщането на Сильвио Берлускони, който беше смятан за политически да, с труп. С доста добър резултат. С прачвам. доста добър резултат. А друг, другата зената, най-голямата, е, е резултата успеха на движението 5 звезди на комика, бивша комик Бепе Грило, който стана изненадващо първа политическа сила в Италия. Тези две фактори е, не позволиха да се случи това, което беше предвидено, е, така че в момента е, най-много в горната камера няма ясно мнозинство и не се още не е ясно, не може да се разбира какъв е политическия изход от да. тази ситуация. А госпожо Голевска, защо според вас гласуваха по този начин италианците? А, как хората изразиха това, което чувстват в този резултат? Аз не съм убедена, че резултата е отражение на чувствата на хората. Има много аргументи, които са довели до този резултат извън чувствата. Но едното, което е много важно, е, че БП Грило беше натрупал едно присъствие ангажирано, социално ангажирано през времето, когато беше на площада сред хората. Той е един наистина много добър сатирик тъй, много добър че бър сатирик, давай да политически сатирик. И <laughs> да. това е всъщност невъзможността на хората да се ориентират в нещата. Това, че ти можеш добре да усмееш нещо, не означава, че можеш да го смениш с нещо, което не е смешно. Да. Тоест някакъв вкус към популизма а, да го наречем ли? При, при Грило също е и популизъм, но не до такава степен, както е при Берлускони. Берлускони е абсолютно на ниво популизъм. След толкова съмнително управление на три пъти, Берлускони отново се явява втора сила, коалиция, да, коалиция, но това е просто необяснимо. Той говори за неща, които е, според мен, е елементарен въпрос. Той казва, че ще върне данъците, които са надзети. Как става това нещо? Никой не го пита. При Берлускони, обаче, аз съм убедена и това са и проучванията, има и други аргументи, които са повлияли на този вот, на това гласуване. Да. Така мисля. После ще ви попитам какви са те. Нещо друго ми се иска да уточним, което ми се стори интересно в предварителния ни разговор. Господин Мартини, вие смятате, че още самата италянска избирателна система предвещава по някакъв начин тези политически кризи? Със сигурност е така. Между другото, самите италианци не разбират избирателната система, която в момента се ползва. Тя има една доста дълга и сложна история. Де факто, в 2005 година множеството на тогавашната власт на Сильвио Берлускони поиска uh, пак пропорционална система. Ние имахме един период с мажоритарна, предимно мажоритарна система. Но тогава всяка една партия в коалицията а, поиска да добави нещо в самият закон в а, своя ползва. И крайният резултат беше толкова сложен и неясен за самите избиратели, че самият автор на закона, бивша министър Роберто Калдероли, я нарече уна порката, която буквално означава. Имайки предвид колко неясна и, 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 и сложна е тя. То главният проблем идва от това, че е, тя предвижда, че който взима най-много гласове, получава поне 55% от креслата. Но докато в долна камера това се случва на национално ниво, значи който на национално ниво получава даже един глас повече от останалите, получава 55%. Кресла в долната камера, значи се радва на широко мнозинство. В горната камера това се случва на областно ниво. И това може до, да, да заведе до е, такива ситуации, както сега. Добре, няма ли дебат да за промяна на тази избирателна система, ако тя е толкова комплицирана? Ето в България тук се говори изцяло за смяна на не само на избирателната система, но и заобщо на системата. Вижте, всичко е лесно ако има политическа воля. То почти всяка една партия в Италия се обяви срещу тази система, но е достатъчно ясно, е, ясен е, факт, да, че даже по време на правителството Монти, който имаше ясния мандат да проведе някакви основни реформи, между другото и реформа в избирателния закон, Mm, традиционните партии де факто саботираха този закон. То и поради друга причина. Този закон де факто позволява на партиите да избират кой да влезе в парламента. Самите избиратели нямат uh, глас. Те партиите uh, пишат един списък. И де факто ти казваш да или не, нямаш възможността да насочваш е, име, който искаш да, да влезе в, в парламент. Госпожо Горовска, защо е, Италия е страна на коалициите? Ами, е, очевидно, след като големите партии отпаднаха от политическия живот, новите партии, които дойдоха след 90-91, когато се появи Берлускони, струва ми се. Просто те нямат, нито имат тази традиция, нито имат тези ясни послания, с които биха могли да съберат достатъчно сила сред избирателите. И тези коалиции се явяват резултат не на общи интереси в осъществяването на политиката, а на общи интереси при завлизане в политиката които веднага след това се разпадат. Има противоречия, има, а, има различни, наистина има различни интереси а, и те не винаги са чисти интереси. Те а, понякога, за жалост, са а, економически неясни интереси. Да. Вие сте преводач на Роберто Савянова в България, а, неговата книга за Камората, за италианската мафия. Мислите ли, че този фактор влияе в изборите? Безспорно, че влияе. Купуването на гласове не е наш специалитет. Да, влияе зад тези... и, и аз смятам, че това е в голяма степен се отразява в гласовете при Берлускони. И то стоят тъмни капитали, които имат интерес да имат своите хора във властта. Савянов в това отношение прави изключително точни и безмилостни анализи. Просто, навярно, трябва по-добре да се чете и трябва да се реши този въпрос с купуването на гласове. Това е нещо, което изключително трудно се Това не е въпрос на определени области, а въпрос на економически проблеми, които са. В Италия 2011 година, струва ми се, има 11 000, над 11 000 фалирали фирми. Това е огромна загуба за економиката. Да. И то малки фирми, разбира Като говорите за мафията, се сещам за това, че ден преди изборите Силвио Берлускони каза, че в Италия магистратите са по-голяма мафия, отколкото италианската мафия. Да, това, Той непрекъснато се упражнява в а, такива неща, което е да. лош вкус. А, не, а, просто. Аз а дори вече а, не смятам, че Берлускони е олицетворение uh, на злото. Аз смятам, че той наистина се превърна в шута на злото. Но uh, има ресурси, които го uh, издигат отново и отново. Uh, господин Мартини, много от анализаторите смятат, че това е възможно най-антиевропейския вод в Италия. Uh, вод срещу Европейския съюз, срещу неговите принципи. Защо мислите, че така? И така ли е изобщо? Аз мисля, че в тези избори специално въпроса Европа не беше главният въпрос, които, за които италианците гласуваха. Може би по-скоро въпроса евро, въпроса е економика и обедняване? Да, първо резултатите на тези избори са ясен знак, че италианците не искат повече старата политическа система. Това е, според мен, най-ясното съобщение. Имайте преди, че двете по-големи партии в нашата, традиционните партии в нашата система, демократическата и народа на свободата на Сливо Берлускони, загубиха в сравнение с предишните избори около 10 милиона гласа. Това е земетресение за, за италианската политическа сцена. От друга страна смятам, че е, економиката беше е, главния въпрос и едно нещо, което не много анализа... анализатори почертават, това е също някакво, от моя гледна точка някаква е, е, опит за смяна на поколенията. Значи с движението 5 звезди влизат в парламента изключително много млади депутати и сенатори. Ние имаме в Италия едно поколение, долу горе моето поколение хора а, под 40 години, който не успя да се интегрира в економическата система на страната. А, няма а, а, социални осигуровки, а, работи много често с много неясни и, и недългосрочни не договори. Това поколение до някаква степен се опитва чрез движението на БП Грило да влезе в политическия живот mm -hmm. на страната. Колко е, самата Европа игра, да се върнем на, на вашия въпрос, според мен то стоя малко настрани като, като въпрос. Въпреки че Грило немалко не пъти се обяви срещу еврото и за едно по-различно отношение към Европейския съюз като цяло. Някаква аналогия с Гърция реално ли е да търсим? Според мен, първа ще видим. Със сигурност има няколко прилики, има и няколко разлики. В момента, примерно, Сильвио Берлускони се опита да предложи на Демократическата партия да, да управляват заедно. Това би било един изход много близък до Гръцкия, където ПАСОК и нова демокрация които нали, са ä, врагове, поне идеологически бяха врагове, в момента управляват заедно срещу антиполитическите партии, така да речем. Но това първа предстои да разберем дали Италия ще се развива в, в тази посока. Иначе економически има доста прилики, разбира се, ситуацията в Гърция е доста по-страшна, доста по-сложна, така че е, тя породи по... По-крайни резултати в, в изборите. Да, как мислите, че ще се развие ситуацията, на къде върви Италия? Аз смятам, че ще има скоро нови, нови избори там, защото кризата просто, кризата, политическата криза, няма да намери решение с тези участници в, при това съотношение. Не, не, го, не го искам, защото изборите са нещо, което непрекъснато измуква ресурси, но навярно това е начина да се намери точната конфигурация на участниците в политическата... Ако политическите субекти са същите, изборите Точно какво това ще е, решат... Точно това е, да. Още това избори. е, че не става с разменяне на местата на едни и същи фигури. Така че а и нов, нов играч, така да се каже... Не, не виждам как се появява, ако настроенията са такива, каквито приемат Бепе Грилло. Тъй, тъй, че ще има проблеми. Ще Не, не са далече от нашите тези проблеми, които а, има. Да. И ви ли смятате, че ще има скоро нови избори? Или? Още не е ясно, но между другото, даже да се търси изход от а, сегашната криза чрез нови избори, не трябва да забравим, че има чисто технически проблем. Тоест, май месец изтича мандата на президента. И yeah. този парламент, така или иначе, трябва да избира нов президент. Иначе самата процедура на италианската демокрация ще бъде спирана де-факто, защото да, президента наше, да. играе много важна роля точно по време yeah. на изборите. Значи без президента много е трудно, ако не е невъзможно, да се обявяват нови yeah, избори. Така че, наистина, ситуацията в момента представлява доста голяма загадка. И тези, uh, тези герои, така да речеме, които сега влязоха в, uh, в парламента, трябва да намерят uh, някакъв uh, компромис. По, по този Аз ви благодаря. Надявам се, че хвърлихме малко светлина в загадката. А, ние продължаваме с друга тема. Днес ръководството на германския е клон на Amnesty International се поема от германката с турски корени Селмин Челашкан. Това е един любопитен факт, имайки предвид, че в Германия а, организацията има изключително голяма обществена активност и значимост неправителствените организации играят така важната роля на коректив, особено когато управляващите се подадат на едно или друго изкушение. Или пък волно или неволно направят някоя стъпка на криво. Когато, например, в Германия гръмна скандал от станковете Леопард за Саудитска Арабия, Амнести бяха тези, които призоваха за обвързването на оръжените продажби с клауза за човешките права. Или пък когато присъждаха на Европейски съюз Нобеловата награда за мир, отново Амнести имаше коража да каже, че отличието е незаслужено заради отношението на Брюксел към беженците. За припомним и активната българска позиция на клона на Амнести в България срещу неизгодния за страната договор за автомагистрала Тракия при едно от предишните български правителства. Да, за правилното функциониране на гражданското общество е много важно да има силен неправителствен сектор. Германия в много голяма степен осъществява и олицетворява навлизането на хора от най-различни.